коя е най-лесната страна в Европа за интимност? Първо, страната в Европа, където е най-малко лесно да бъдете интимни с някой, е Полша, където много поляци все още се придържат към традиционната представа за целомъдрие и вярват, че интимните взаимоотношения преди брака са неморални. И така, коя е най-лесната страна в Европа за интимност? Пето място – Франция, където французите са по-склонни да гледат на това като на форма на изкуство, а не като просто физическа нужда. Четвърто място – Германия. Германия има добре развита система за здравеопазване, включително обширни услуги за сексуално здраве, и тези ресурси позволяват на младите хора безопасно да изследват сексуалните си нужди. Трето място – Норвегия, която се нарежда високо в глобалния индекс за равенство между половете и където норвежците са по-склонни да се наслаждават на интимно време, основано на взаимно уважение. На второ място – Финландия. Финландците обикновено вярват, че интимността е част от личния живот и не трябва да бъде подлагана на прекалено много морални оценки. Преди да обявим първото място, напишете в секцията за коментари, коя според вас е най-лесната страна в Европа за интимни взаимоотношения. Хората в тази страна, класирана на първо място, започват от детската градина, където децата се учат за тялото, пола и взаимоотношенията, и това образование помага на хората да развият здравословен поглед върху взаимоотношенията между мъжа и жената. Тази страна е Швеция. Съгласни ли сте с тази класация? Споделете мислите си в коментарите, абонирайте се и споделете видеото.